Здравейте и добре дошли! В днешния видеоурок ще се научим как да рисуваме графики с помощта на модула Turtle в Python. Какво е Turtle? Turtle е вграден модул в Python, който ви позволява лесно да рисувате форми и графики. Той е идеален за начинаещи, които искат да съчетаят програмирането с визуални елементи. Как да използваме модула? Добрата новина е, че Turtle е част от Python, така че не е необходимо да го инсталирате допълнително. Ето как се създава първия ви Turtle проект. Таблица с команди. С тези команди може да контролирате движението и рисуването на костенурката. А сега с този код ще нарисуваме квадрат с помощта на цикъл и завъртане по ъгъл от 90 градуса. В този пример показваме как се прави оцветен кръг с моливът, който има формата на костенурка и светлосин фон. И с последният пример ще ви покажем как се рисува слънце. С промяната на ъгъла можем да създадем самите лъчи. А сега ето две задачи за вас. Първата е да нарисувате червен триъгълник, а втората е да се опитате да направите къща с фон. И малка подсказка, използвайте правоъгълник за основата и триъгълник за покрива. И така, днес научихме как да използваме модула Turtle, няколко основни команди и как да създадем интересни графики. А сега е време да експериментирате сами. Абонирайте се за още уроци и предизвикателства в програмирането. Ако имате въпроси, оставете ги в коментарите. А сега до скоро и до нови срещи!